толкова силен, че слушателите и читателите на неговата история не останали равнодушни към съдбата на своя народ. През всичките тези години нашето училище е преживяло много щастливи моменти и е устоявало много катаклизми. В годините кадрите на механотехникума са се реализирали и се реализират успешно в промишлеността и енергетиката, електрониката и медицината, икономиката, банковото дело, отбраната, вътрешния ред, правната система, културата, журналистиката, спорта и къде ли още не. Всички те са най-добрият посланник на нашия град, не само в страната, но и в чужбина. Награждавам с почетна грамота на училището следните учители и ученици на училището. Добринка Минева-Терзиева за принос в учебно-възпитателната работа и подготвяне на материално-техническата база на училището. Пенка Стефанова Чипова за съществения принос в възпитателния процес, работа с ученическия съвет и активното участие в приемната кампания. Приятели на Солото. Марияна Йорданова за активна работа с ученици от клуб Хаджиеновци. Активно участие в ритуализирането на ученическия живот. Инженер Дора Илиева Дерменджиева за активно участие в подготовката и основните материали на училището. Христов Карагюров за активно участие в Давам със специална награда на ръководството на училището. Инженер Антуанета Михайлова Каделкова, главен учител. Инженер Росен Пениев Георгиев. Тополис АГ за щедрия дарителски жест. Изключителен принос на техникума, на професионалната гимназия сега, защото кадрите, които е създал, са тези, които ръководиха, които създаваха оръжието, които създаваха самолетостроението преди това, които работиха във всички отговорни сфери в областта на хидравликата. Голяма част от възпитаниците са научни кадри, които създаваха след себе си възможности за развитието и на науката в града и в другите области на нашата страна. Надявам се, че ние, целият колектив на Механото, няма да останем само с това. Уважаеми учители, скъпи ученици, годишнината на вашето училище изпълва с респект и гордост на всички жители на нашия град. През това училище казват ни ви. От стопанска камара Стара Загора до господин Тони Димитров, директорът на професионална гимназия Иван Хаджиенов, град Казанлък. Мисля за тебе, сякаш ти си момент, сякаш първичка добре древно бързо момент, сякаш искам да плача като малко дете, просто си потичат от очите въобще, сякаш искам да плача като малко дете, просто си потичат от очите въобще. Хайде всички заедно. Техническа гимназия Иван Хаджиенов. Вълнувам се от срещата с всички учители, мои колеги от ръководството,
господин Димов, господин Стойчев. But here I go again on my own. But I'm the only one I know. Like a crystal, I was born to walk alone. I made up my mind. I am waiting for more time. Празник на всички. На мен се пада честта, като завършващ абитуриентски юбилейен випуск, да прочета посланието към бъдещите ученици. Послание към бъдещите ученици на професионална гимназия Иван Хаджиенов, град Казанлък. Скъпи приятели, ние, които посрещаме 85 годишният юбилей на Механотехническото училище, носим щабетата на миналото, за да я предадем на бъдещето, на всички, за които е скъпо името на Иван Хаджиенов, и са готови да посрещнат предизвикателствата на времето. Не обичам кацики и не съм учия, дето се бъркат хорските работи. Ще му кажа, аз съм юлит и съм цар! Ето да съм цар!